когато вашата дясна ръка е отдолу, лявата ръка е отгоре. Може да го направите директно раз, два, три, 5, 6, 7. Да. И това е. Раз, два, три, 5, 6, 7 и раз, два, три, 5, 6 и двете, 2, 3 ги чакате, 5, 6, 7. Раз. Сега, техниката на цялото това нещо. Завъртели сте дамата, когато тръгнете, ако го правите от този адиос, когато тръгнете да виждате гърба на дамата, вече спокойно може да започнете флайер. И хвърляте надолу, хвърляме надолу и е по-скоро откидка. Откидка, като акцента на флайер трябва да е надолу, за да може дамата да си направи по-мощна ръка. А не отдолу да хвърляте нагоре. Такива са други. Раз, два, три и 5, 6, 7, дамите изчакайте достатъчно, колкото го трябва.